Осасуна срещу Валенсия. Това пък е петъчния матч в испанската Ла Лига. Осасуна в последния кръг и въобще напоследък играе приблизително добре. Не загуби от Реал Мадрид гостуването си на Сантьяго Бернабело, изненадващо или не. Един на един. Сега приема Валенсия. Валенсия, който постабилизира изявите и се намира горе-долу в средата на класирането. Аз тук изхождам от това, че когато два отбора в... горе-долу приблизително еднаква форма се срещнат един срещу друг, твърде вероятно да завършат хикс. Затова равен от мен.